дали ще се. Той инак е дана, аз е вечността. Браво, деца! Хубави стихчета казахте за вашите семейства. Справихте се чудесно за това. За награда сега ще видите вие и нашите гости много хубава драматизация, подготвена от вашите родители и другарчета. Тя се казва Бабините приказки. За децата няма по-хубаво от приятелите в детската градина. Нали за това се казва градина? Защото в нея децата са като цветя. Там растат умни и добри. Елате, сега ще ви разкажа една приказка. Бабче, аз много обичам приказки. Едно време, чедо, когато бяхме млади, още от деца ходихме по седенки. Там пеехме песни, разказвахме приказки, учихме се на труд да шием, да петем. Още от деца ли, бабо? Да, още от деца се учихме да работим, че като станем големи, да не станем за срам като нас Богданка. Знам я, бабо. Тя е от приказката, който не работи, не трябва да еде. Дадена да Богданка храната си прибърза. Днеска да работи. Само стояла мазула. Ще уходи? Не, давай да еде. Да, друга приказка. А ти знаеш, че до приказката за още една галена мома. Мома стана. Слушайте сега за нея. Расла галена мома стана всеки ден с нова премяна. Все пред огледалото стояла и туалетите се брояла. Пораснала чудно красива, но много мързелива. А нейната майка работна, цял ден шетала самотна. Работа много, напред, назад, чисти, готви, от зори до мрак. Един ден, още от сутана, мама рекла, на галена стана. Иди, дъще, питка да умесиш, нати точилка да я разточиш. Ами, какво че да замляш моите бели ръце, не мога да занеса брашно и яйце. Ей, сега по телефона ще се обадя и бързо поръчка ще направя. Ала му трябва една семейна пица. На улиците на мен хестица. О, забравих и един десет, моля да се същия ден. Зачуди си стане на майка, после взе да се вайка. Боже, каква е тази мода, без мляко, брашно и сода. Що ето е доставка по домовете? Донесоха и пица, и десерти двете. На другия ден от зарана, мама попита Галена стана. Старо ли, станчице, мамина слънчице, вчера цял ден ти докато си почива, а майка ти крадне по
всички ергейници. Случила на момък Стоян. И той бил като нея кълбазан. Други же работят да копаят, лихите с пипера да оправят. За града си мисъл наш Стоян. Искал да живее там, нощен бар да се отвори, слачени обувки там да ходи. Тъй се намерили лика при лика, не познавали нито черпак, нито мотика. Двама заживяли Стана и Стоян, но и двамата станали за срам. И бабци, който се казва, човека мърза си. Заказали дъщеря, тъпунало в гърнето, мерило си по кулпак. Аз съм много по земята ходила, много неща съм чувала. И такова чудо, каквото ще видите, дано не се повтаря никога. Тогава чуйте една друга приказка, да видим дали ще ви хареса. Тя се казва "Снег за снег". Китно ми село в полето, расло момче на пето. Скромно, кротко, работно, от семейство имотно. Расло сред обич голяма, с мъдър татко и обичана мама. Расло ми момчето расло, левен момък станало. Труд и грижи минавали дните, на село растели красиви момите. На момчето родителите мили да го задумят решили, да му намерят булка грижлива, засмяна, скромна, работлива, отвънка на двора на сянка поканили момци и момина седянка. Всичките моми родени се така че победят ми трябва да почвам и да се разправя. Аз съм царителничен на мама, тата и мисля. Съм красив, добър и работен, а пък съм много самотен. Мъжа, на мен ми се плаче. Погледни го нашето юначе. Тъжно седи не играе, чуди се и нехае. Няма си хубаво любе, на хорото с него да иде. Чудил се татко умувал, мислил, мъдрувал. На сина си как да намери девойче добро, работно, девойче много грижливо. Мислил и най-сетне измислил. Слушай, жено, грижи забрави, на път тръгвам по още зори. От село на село ще ходя, от село на село ще бродя, ще намеря мома лична, точно за нашия син прилична. Тръгнал татко рано за рана, поел към селата в Балкана. С каруца пълна се сливи, мома работна да дири. Бързай, конче, ди, мома ще дирим ни. Сливи за смет ще продавам, да успея се надявам. Продавам сливи за смет, хайде, изгодна замяна. Бързайте, че не остана. Моми и невести се втурнали, в бързината всичко катурнали. Бързат, коя по-напред да смете, та повече смет да сбере. Хей, съседки, я ме виж, като този чувал имам триш. Как е тая смет събира? Главата ми не го побира. Седнали за малко на сянка, бързо ме наляга дрямка. Добре, че го пак с леварка мина, да почистя тази година. Ей ти, работна стопанке,
Май много си бързала, та престилката си обърнала. Хич не обичам метлата. Седи си тя зад вратата. От нея ми стават мазоли, виж какви са наболи. Но щом глупакът сливар си дойде, вече няма накъде. Изметох аз от тук и там, че сливи искам и аз да ям. Малко престилката тури, хич не се и потруди. Къща още остана, такава купчина голяма. Бърза другите да я справяли, а сливите да свари. Продавам сливи за смет, сливи за смет. Хайде, изгодна замяна. Бързайте, че не остана. Бързах, без да се бавя, бързах, за да се сваря. Този буклук съм събрала само от моята стая. А унази мама само мете и на мене ми е много добре. Ако хвана погрешка метлата, мазол ми излиза на ръката. Чичо, смет у нас много има, не съм мела цяла зима. Продавам сливи за смет, сливи за смет. Хайде, изгодна замяна. Бързайте, че не остана. Най-после пристига, срамежлива като чучулига. Хубава мома румяна, с шепа смет за размяна. Хубава млада девойко, много малко смет си събрала. Колко сливи да ти дам, и аз не знам. Нямам чича повече. Тя и тази не е от нас. По съседки съм взела. Ето помага, ето съм мела. Тези думи на момата зарадваха на сливаря душата. Сърцето му се отвори и той сладко заговори. Хубава млада девойко, хайде с мене да дойдеш. Имам син хубав, грамотен, много добър и работен. На него булка да станеш. Булка, красива, за смяна на стара майка отмяна. Бързо навред се разчуло, лична девойка ще мине под було. С красивия син на сливаря, дето сливи за смет, продавал и така булките преценял. Живи и здрави бъдете, едно от нас запомнете. Баща и майка почитайте и на труда си разчитайте.